Снима, бе, да бе, от качалката. Бега, бе, аз! Бега от мене, бега! Бега, не си правим етап, бе! Чекай, бе, аз имам зумер да те докарам до мене, бе, чекай, бе. Бах те в откачалката, гледай как е фана. Аз се фана, аз съм го фана. Мали! Божара, гледай се от киното, една те чофне тебе. Една отровна, бе. Бега, параз, бега от мене! Няма до тебе, бе! Ево ме катурин на това. Гледай се вмакне в джипо, да не мога да си влезе в джипо после. Как ми стега? Абе, ки влезе в джипо, не мога да изкараме после. Снимам като влезе, бе! Снимай го! Снимай го, бе! Ето, снимам го. Майка ти бега, шанса. На клипите? Параз, влезна в джипо, Гледай как си проля, бе. Дай пак. Виждаш как се замота на това? Бахи! Чекай си правим 5 до снялски на цигара, си правим снимка. Гледай, готова да се метне, бе. Ти бе, това не го барам. Гледай са. Бах му майката, какво нещо. Она се умори вече, бе. Она се умори, гледай, че не иска и да се кача вече. Това не е му отрова, Бега, това шанса от копеле. Сега тебе. Тя ще мари. Она е мечка вече. Изморена е. Да те в копелето откача. Голема е, пане. Мишеле, ти не си добре, брато. Има отрова. Ама ако те лапе нищо няма, нали? Ти си издуиш. Сега пуска ли отрова, така като те фане за пръст? Има, да видиш. Пуска, бе, мокре. Чай го, стояш ли? Къде е? Къде е малко? Някъде го намокри. Бати, забити ме. Има ли, бе? Има я. Пръгай за чистачката и газ. Она се умори много, бе. Готово е, пада се фърля. Изкривено му е, че и не. Друго смират много, измъкни, фани друго! Внимайте, че она може да е много отровна, друго изкарва, момче! Мале, бати! Друг смок друг смок изкара, гледай. Смок Бах му майката. Ще остана, бе, дева, майко. Дай го тук, Това е изморен и толкова неподвижен, този смок. Бах му майката, изкара друга змия. Одвай го е гътнал. Бах ти копанен. Още има. Дали ти изкара друг? Нема. Нема вече. Бах! Две змии изкара, Това е тромо, Она тут лежеше, знаеш как аз като минах, она ичне такова. Она ги е сварила, бе. Тя е сварена. Та умрела маленката. Она ги е задушила, да. Виж, да можеш да въздух. Очета такова нещо за пръв път виждам. И аз за първ път виждам такова нещо. Само, че главата вече е разложена. Аз заек съм изкървал, маленко заек. От змия ли? Главата вече е разложена. Тази глава вече е тренинг, трябва да е. Она е сварена, погледни. За 2 месеца е това, всяка за 2 месеца и стига. Да, даже за цяло лето.